Чекам. Пусна се. А? Пусна се. Пусна ли се? Да. О, изпусна. Браво. Мака, дай сега наляво на юг, дай. Колкото може по-на юг давай. Обратно към раницата имам. Нали това мирише на шоколад? Остава. Наляво. Дай наляво. Наляво хоризонтално, вече се по-трани. Това не е голям. Че си потрати се. Наляво, давай наляво, още наляво. Ляво, хоризонтално. Не знам, те я знаят къде е обаче. Мекълнята. Да, бе. Хлебар. Нещо, което се пита да реče. Аз затова тези върхове много не ги обичам. Къде го идвам? Влезна там в Помидорно. Ага. Да, и погледнете едно. Да, тя не си е писала, защото те... Той прави, че няма се да правят. Защото той... Мисля, детето, ако е малко, ще ги научиш. Ама ако е голямо вече... Наляво покрай скалите, раницата вижда се. Да. Да. Разбира се, не ме ли чуваш? Още 20 метра пред себе наляво нагоре. Ако трябва да бъдете пак ти... Оставиш ли ти само всички прави колби нагоре си така. Ако не можеш всичките са други... Къде е човека? Там е на едни скали, как да ви го обясня, горе-долу така по средата почти на склона, ама трудно ще го видите в момента, защото малко се слива с скалите. Вижда се, да, мърдат се нищи. Едни ски се движат. С ски? Да, с ски. Наблюдавахте раницата, видя ли? Влизането само по мръсния път, няма друг вариант. Само
Къде? А тук човек снима яла. Ти клипче ли правиш? Ти виждаш ли на камерата раницата? Да, видя ли раницата? Много зареждане. Според мен вече. Аз не си мислех, че може би от това там да е. И аз той гледаше на някаква топка. Ходим? Чакай сега да го видим, да се върне, да се спусне и да си ходи. Те стигнаха до долу вече. Ще ги изчака. Знаем къде са. Да, продължително качване и... Айде опитай на юг да пръснеш Пак те. Защото аз съм малко отрешял дали долу ще работи и дали ще има места. И също са дали нещо. Аз не знам за кой дърво говориш. Казвам си тръгвай с Дава половин час. само му нали. Аз за това се сетих, да. Една супа ми трябва да спокойно. Защото май всеки ще Големия да бур. си картоф. Ето нашия ляво ми. Виж, какво ще имах ликици, не бих ти казал едно. Могат да убият силно. Сега вече сутринта се прави. Да те замерят с качиния. На север тръгни. Това за някакъв всеки път. Това е някакъв списък искам, качамак искам. О, да. Пилето и си. Жаляват се за всичко българско. Всичко. Аз си правя някакви неща, ама не е също. Да. Аз на Холандия това се научи за всяко българско маджичи да готвя. Така, бог, така нататък. Който обичам, гусли. А ти кой да? 29 съм сега. Не е чак толкова. Като 2 дена да Приятели са 9 Сега си здрах на големи 8. След това съм 6, може би 8. 8-9. Ой, на него не му личат изобщо. Това още няма Да. Ние така си говорим. Ами да. Те другите влезнаха ли? Не, има ли на това? Не, надолу мисля, че... Всъщност не знам. Андрей се проби, че той е вътре. А другите хора? Те жените бяха с мен, а да? Имаше тези двете момчета, които те не се изтеглиха напред. Ма не се. Пред мен нямаше никой, но мисля, че да, всички останали може да са влезли. Твоите хора влязоха вътре, нали? Да. Да, значи са влезли. Ако твоите хора са тази си. Къде си? Еми трябва да се сваля костите иначе. Викам я, не свалям, че следвам плат. Айде да е. Аз само прибирам. Да хапнем на бурга. Защото долу няма къде. По бурга ще става. Не после, ще трябва... Само ми запазете едно място. Две за нас!
Спуска се. Давай, давай на север, давай, на север. Плавно, плавно, спускай плавно. Успя да събере сите и раниците и да тръгва така. Бяло. Идваме и сега чакай, че снимам тук нашото клипче с Шон. Да. Слизай. Да. Да. Айде. Ще се намериме. Сега е зад един бой, не се вижда, но всеки момент се казва. Давай на гол. Снимай, не се разбира. Идеш? Не, не. Няма значение, не знам, това беше. Тук не се вижда. Какви шапка? На север и надолу, на северо-запад. Север-запад. Този е слабо и сега вижда. Добре. Лена. А, добре. Наглеждам и да ориентирам.